каза вашият пастор Митко, служа в село Гергевец. Тук съм с моята съпруга пастор Съпка и част от служението на църква Гергевец. Благодаря на Бога, че тази вечер имаме тази възможност да бъдем тук това място и заедно да се радваме, да се наслаждаваме в присъствието на живият Господ, но преди да започнем църквата в Гергевец да пеем и да проповядваме, искам да ви поздравя, да ви приветствам, защото вие тук стоящите, вие тук членовете на това служение сте благословени. А знаете ли защо? Защото имате благословен пастор в духовни сфери. Така че радвайте се и се наслаждавайте винаги, когато Господ го употребява, за да се изсеме във вашата нива. Защото семето, когато се сеи, той ще произлиза плодът на времето си. Айде хвалението, Ангел Марика, айде! See